4 топ книги, които всеки себеуважаващ се предприемач трябва да прочете, особено ако ще се занимава с 3D принтиране. Сега, първата книга е абсолютната класика за Mindset Changing, Наполеон Хил, Мисли и забогатявай. Ако си тъпо копале и произлизаш от бедно семейство като мене, това е топ книгата, която мога да прочетеш, за да си промениш малко мисленето. Защото парите, човек, не са страшно нещо. Следващата книга е маркетинг книгата на века от пича, дето направи стабилни кинти. Това е Алекс Кормози. Набарах някаква българска версия негова. Купих я за някакви ненормални пари. Пича я предлага безплатно. Ама тук някой си прави рекламка, както и да е. Следващата за правене съдържание Вайнерчук. Вайнерчука е много голям в това да ти обясни как да правиш съдържание. Това е топ просто. Аз не съм го послушал много, защото хищ не мога да правя съдържание, но това не е, защото книгата не ми е помогнала, защото аз съм бастун. И последната, най-яката топ книга, толкова е голяма, че не ми стига масата за нея, това е голямата книга на 3D принтирането. Може да я видите в сравнение с другичките, как те са някакви мънички бастунчета спрямо нея. Чай, че не се вижда даже. Да. Това е книгата, в която ще намериш всичко, бе. Да, и освен това достъпваш сума ти инструменти в платформата и възможности, и библиотеки, и работи и така нататък. Ако решиш да се занимаваш с 3D принтиране, това е твоя наръчник, библия, гангста шит, и тия са другите, които пък ще ти помогнат с маркетинга, с мисленето и с стратегията. Ще ти драсна заглавията в описанието, така че можеш там да си ги копнеш направо.